Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен Юрий Юри и нашата рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, ден на 525 от специалната военна операция на, да кажем, на територията на Украина, но и ден, който е изключително изпълнен с много други събития извън тази специална военна операция. Много си чудих днес как да тъй като има две събития, на които искам много така да обърна внимание. Дали това да бъде конфликта в Африка или това да бъде умелото използване на К-52. Но поради факта, че може би за К-52 те първа ще почваме, те първа ще има още случаи, в които ще се коментират. Нека този път ще кажем очакван ли ни нов гореш конфликт в Африка. И това, което искам да обърна внимание на всички вас, които ме следите, е именно а, събитията, които се случват а, все по-стремглаво и по-стремглаво. По това са а, главата, а, главите на Република Нигер и на Република Букина фасо, на които а, заедно с Мали и Букина фасо днеска излязоха с а, едно единно мнение, че всяка атака, която бъде проведена от Западноафриканската конфедерация, там имат си някаква конфедерация на африканците, която е под тигидата на западния свят. Та, всяка една такава атака а, проведена над Нигерия опит за а, вмешателстване в вътрешните работи, ще бъде разглеждана като а, агресия и срещу тези а, срещу тях самите и ще ги накара самите държави да влезат в а, този а, конфликт. Същото само секунда, също така днеска обаче се случват и много други странни неща, като например, съжалявам, като например това, че днеска английският външен министър, аз между другото за първи път го виждам този външен министър, сега не го бях виждал, днес ми направи изключително интересно впечатление. Момент, само да го намеря, къде изчезна този а, интересен външен министър на Англия. <към> И така, много, когато човек бърза, понякога прави грешки, така да се каже. И така, тънк, външен министър на Англия днес излиза с а, много интересно изказване, в което казва, че ако това обединение, което се казва ЕКО, ЕКОАС, е колас, е колас. не го знам как точно се произнася, че ако това а, економическо съединение е колас, а това са западноафрикански държави, някакъв там економически съюз, ако поиска и има нужда, Англия би им помогнала, за да могат да бъдат ред в Нигер. Както виждате, англосексуалците продължават с типичния си маниер. Ако има някакви скандали, те да взимат страната на някои от страните, да ги вкарат в конфликт. И когато тези страни взаимно се изтощат, именно те тогава да влезат и да, как да кажа, да поемат инициативата. А сега, много интересен момент тук с това събитие. Защо? Защото скъпи приятели, аз съм ви го казал, че Русия ще се стреми. Да вкара наистина Запада в една безкрайна спирала на конфликти, в която Русия по един или друг начин ще играе само прокси партньор. И това, което се случваше в Украина, ще им го изкара през носа, както обичаме да казваме в България. И ето ние го виждаме. И така, само това, което искам да ви пусна, ако изобщо успея да го пусна, то това е не това. Защо тръгна този клип? Ах, Не и този клип. Това са кадрите от КАТО. ето го, изказването на военния министър на а, Букина Фасо, мисля, че беше който а, прави това изказване за територията, т.е. за ситуацията свързана с а, Нигер. И така, а, виждаме изключително започване на обостряне на ситуацията. Пак казвам, в Русия всички козове са на руска страна. На всички а, неща, които могат Рустатите да се възползват, а, макс а, са в а, ръцете на Рустатите, така че а, грешката стъпка остава за западяците. Няма да го оставяме цялото изказване, но а, това, което можем да покажем също е а, Франция, а, днеска изпрати самолет, с който изтегля дипломатите си и цивилните си граждани от територията на Нигер. Виждате го, този самолет. Като цяло, най-силната страна на западняците, когато наистина се нагорещи обстановката, да могат да бягат бързо. Сега, пак казвам, за мен Франция не е способна да воюва на черния континент, в Черноросия, Черноросия, така наречената Черноросия. Франция не е способна изобщо каквито и военни действия да предприеми. Още повече, е, че имаме и едно събитие, което остана малко в страни, между другото, скъпи приятели, а, преди два дни а, военния а, министр на Алжир и това отче, което направи преврата, а, подписка а, споразумение, в което, а, в което а, Алжир и а, Нигер ще имат, а, така да се каже, а, как да го кажем, партньорство за за сътрудничество в пограничните зони. Сега ще видим, ще ви покажа снимки и от това събитие така. Ето го, подписването Алжиреца с Нигереца. Подписват това двустранно споразумение. Защо ги казвам всички тези неща? Ще влезем на картата и ще обясним много неща на самата карта. И така? Давайте да прехвърляме картата. Зум и така, карта скъпи приятели над Африка. Колко е красива нашата планета земя. И така, скъпи приятели, много хора бъркат Нигерия с Нигер, но това са две различни държави. Това е Нигерия, ето е Нигерия, която е един от най-големите, т.е. може би е най-големият а, а, съвместно, а, как да го кажа, съвкото, като ресурс газ, бензин, газ, нефт, диамант и злато са един от най-големите ресурсни центрове в Африка. Над нея, без изглед на море, се намира Нигер, северно Нигер, граничи с Либия и Алжир, а, западно граничи с Мали и с Букина Фасо. Тоест, идеята е, че реално погледнато, ако приемем, че Алжир са подписали и документа за партньорство и сътрудничество с Нигер, с новата власт в Нигер, то тук вече е отцепена тази зона и се води за сигурна. През Либия също се води за сигурна зона, тъй като Хафтар и Туареите, които държат тази част на Либия, са приятелски настроени. Мали и Блокира Фасо също са приятелски настроени. И остава Бенин. Бенин остава единствената. Бенин, Того и Гана. Това са трите държави, които могат да направят грешка и да дадат място за плацдарм за западняците. Нигерия на този етап ще се постарае да бъде, а, как да кажем, а, да бъде неутрална. Чад все още са под силно присъствие на а, Франция, но и Чат а, вече може да се каже, че са а, с военни формирования от а, Вагнер. Имат на територията си и от другата страна Чат са а, Судан. И отдолу са, а, това мисля, че беше а, Бенин, мисля, че беше тук отдолу. А, не, централната, централна, а, централната Африканска република, Цар е това тук. Така че виждате, много а, сериозно става положението. Камерун, Цар, Судан, а, ни, ни, а, Мали, Букина, фас, това са държави, които силно гравитират около Русия. Алжир също има своите търкания, скъпи приятели, аз съм ви го казвал. А, Алжир има търкания с западните държави заради Марокко и заради а, Западна Сахара. Западна Сахара по принцип а, е държава, която трябва да бъде част от Алжирското царство. Царство е била някога, но Марокко, благодарение на силните си покровителство на от Запада, успява да а, разцепи тази държава и тук най-вероятно ще наблюдаваме също един конфликт. Така че на това, което можем да кажем, скъпи приятели, става изключително интересно. Защо? Защото Русия тук наистина няма да има а, никакво, а, да никакво официално вкарване в конфликта да има руската държава. Но Русия има а, обръч от а, държави, които са готови да воюват с, с а, западната цивилизация. Това са Алжир, това са Либия, това са Нигер, това са Мали, това са Буркина, това са, това са Суда, това е а, Камерун. Малко по-долу е Ангола, която също има да им го връща на, на самите юарци, а тоест е. на юарци, извинявам се, лапсус, на самите западняци. Така че виждате за какво става въпрос. А, доста интересно ще е цялата тази ситуация. Обърче Сахел, който контролира Сахел, контролира Африка. Това е Сахел, така наречения Сахел. Обърче Сахел е изключително богат на уран, злато, сребро. А, така че Нигер изключително много пари прави с а, злато и с а, уран. А, и а, да, основно идеята е да мине газопровод, който със сигурност ще щял да строи, познайте кой, газопровода на Нигерия, който е трябвало да мине през Нигер и да свърши газопреносната мрежа на Алжир, заедно с а, газопреносната мрежа а, на Нигерия. По този начин европейците да взимат изключително много газ от а, Нигерия. Ето, това е този план, който се а, имат а, огромно желание западните държави да реализират. А като цяло, Европа е силно зависима а, от ресурсите и на Африка. Така че, виждате, просто руснаците използват ситуацията да давят по всякакъв начин на Европа. Идеята аз съм би го казал много пъти в а, моите предавания, че идеята, скъпи приятели, е, че Русия не се притеснява от а, Европа, нито с а, военно дело, нито по какъвто и да е начин. Единственото нещо, което ги притеснява ростата, това е живата сила, която може да се изсипи ордата, така да се каже, която може да се изсипи срещу руския народ. Тъй като Населението на Европа е много повече, отколкото Русия. Тя не може да си позволи. Да загубва страшно много воени. Така че само по този един единствен начин руснаците могат да се притесняват, а, че европейците могат да ги превземат с а, жива сила, дори и с. Вие виждате в Украина много от опитите за атаки са с, а, с а, тотално превъзходство в, в жива сила от страна на украинците. Насипват фронтовата линия, а, тях ги атакуват, унищожават ги а, много, но въпреки това по са много орди. Успяват да вземат определени опорници. След това, виждате, руската армия прави класическо а, отстъпление, а, те заемат този опорник украинците и след това, тъй като имат а, на превъзходство в техниката, просто ги а, смилят и пак си връщат а, територията, която са отстъпили по-рано на а, штурма от а, Орди. Така че това е единството нещо, което ги представя Роснаците на този етап спрямо от европейските им псевдо партньори. Така че ростатите ще използват, ще използват, скъпи приятели, всяка една ситуация да затенгат примката около врата на европейците и да ги задушат колкото се може повече ресурсно и да ги накарат наистина европейците да слезат от а поетическата сцена и на глобалната политика, а, оформят се няколко глобални а, центъра, в които Европа за сега я няма. А, така че, продължаваме, скъпи приятели, а, към а, това, което се случва на Украинския фронт. Европа просто губи сама, а, как да го кажа, самостоятелността си. Тя просто ще стане предатък на, на американската външна политика. Нищо повече. И така, скъпи приятели, влизаме в атаката. Знаете, тази вечер, според Министерски съвет на Руската Федерация, е имало атака в Черноморският флот. Тук нещо стана с картата. А още не съм го отработил това от като действие. И така, скъпи приятели, това, което можем да кажем е, че на. Не знам защо толкова бавно го зареди. А, атака над Черном... в Черноморе. С дронове са опитани да се атакуват два руски кораба Сергей Котов и Василий Биков на 340 км от руската граница на Севастопол. Но това не е пречи на украинската страна да атакува руските кораби с дронове. Знаете, вчерашния ден, в, тук над територията на Черноморето, тук, кръжеше Global Hawk. А глобалковете обикновено са предвестници на неприятности. Само да ви кажа, Рипера не е, рипера не е, но глобалхолка със сигурност а, ще има неприятности. Така че това е което можем да кажем а, към а, днешна дата а, за а, ситуацията в Черноморе. Другата интересна случка, която бих обсъдил е отново атака над а, Москва, а, Москва Сити. А, знаете, тази вечер отново беше атакувана Москва Сити. Защо обаче а, това, което исках да се случва, не се случва? Да. А, не, извинявам се. О, какво правя аз? Какво правя аз? Съжалявам. Извинявам се. ПППП грешка. А, отново атаки над а, Москва. А... Така, а, това което можем да кажем за атаките над Москва, а, виждате а, говорителя на президента поделя днеска с а, едно изказване, че руснаците ги очаква а, много изненади и първо ще има много безпилотници, които ще атакуват а, Москва. А, сега, това е са кадри от самият Небостъргач, който беше ударен а, така. Идеята е, тук е, има един материал в The New York Times, който материал има за цел да обяс... а, има за цел така пропаган... пропагандаторски да обяснява, че няма нищо лошо в това да се атакува, а, да се атакува Москва. Че едва ли не ростаците не могат. т.е. че едва ли не идеята на този материал е да се обясни, че Путин е слаб и че властта му се клати, и че едва ли не а, идеята, която лъхате, е, че ростаците ще бъде атакувано, а, как да кажа, а, комплекс, който символизира новото в Русия. Сега, Мария Захарова днес сравнява случващото се в Москва с терористичните дейности от 11 септември. Съответно, руската пропаганда пък от своя страна ще се възползва от а, това нещо и ще завърти случая в обратният а, казус и ще докаже, че има едно а, украинците са терористи и че има едно американците са а, помощници на терористичните атаки над Москва. В общи линии това са нещата извън а, самият, а, фронт. А, самият фронт. Иначе на самия фронт продължават интересните събития, а, които са изпълнени наистина с нова динамика. Днеска на заположко направление, започваме с а, събитията от фронта, на заположко направление продължават опитите на украинските формирования да се вклинат а, тук а в а, тази част. Но за сега е изключително успешно, но и да ви кажа частно идеята е, че тук опитите не са чак толкова интензивни, колкото бяха предходните дни по другите направления. Имат си своите атаки, имат си своят умисъл, но някакси са изключително деморализирани и наистина на този етап не си личи желанието им да до, достигнат до съществени успехи от а, страна на украинските войници. А, така че това е което можем да кажем на този етап по самото направление. В а, това направление работи не. Днеска се случват а, така, че руските формирования все повече и повече изтласкват и изравняват фронтовата линия. А, но аз умишлено съм и остал. Защо съм и оставал умишлено? Умишлено оставих, защото нека се пак да се радват и превържениците на украинците. А, иначе като цяло, а, днеска правят опти опити за контраатаки, нито не а, неуспешни. Ето в това направление избутват а, в това направление избутват фронта и тук също избутват фронта. Като по този начин принуждават украинските формирования, които са тук, да отстъпат и да се изнесат. А, работят изключително умело, работят въртолетите К-52 по цялата дължина на фронта атакуват навсякъде, атакуват противници и успяват да ги разнесат по този начин, да не могат да осъществяват ротации самите украинци. Ето тук сме свидетели на само, че това са събитие от другото направление. Виждате кадрите са украинската страна прави ротация с велици, които ходят само в пеш. За да може да не бъдат атакувани превозните средства, виждате ги украинците между дърветата а, правят ротацията си, пешачката, попадат на минометен огън съответно, биват разнасени и а, продължават а, нататък Тоест, не продължават нататък. Глупости говоря. А, това иначе тук са други кадри, които пък те са от друго направление. Но защо съм ги взел? А, главната цел на тези кадри е един а, руски БТР, който прави ротация на руски формирования именно в това направление. А, уникалното на тези кадри е, че по този БТР се стреля с артилерия. А, въпреки това, момчетата успяват да си свършат а, ротационната, ротацията, отиват, а, взимат а, своите а, колеги, остават новите подразделения и ги изнасят. Сега, интересното е точно тук това, което ви показах. Сега, а, свидетелстване на поредното използване на касетъчни снаряди. Сега виждате първия разрив долу под мен и над емблемата над а, телеграм канала, който е взето. след това се вижда втория взрив. А, малък малко след бетера. Виждате го къде се движи бетера в средата на екрана. Още един малък взрив. И сега тук ще го видите а, атаката. Аз ще я спра с касетъчните снаряди. Това е уникалното на този клип, че за пореден път е, се зафиксират касетъчни снаряди, а, с които Крис формула Ето го тук кадъра с касетъчните снаряди. Гледайте внимателно. ПТР си кара бързо. И ето ги касетъчните снаряди. Виждате. Как а, минават върху самата фронтова линия. Много малко точки падат като нали, много малко точки, Аз си цвето пошах да ги а, обяснявам нещата. А не трябва да е така. Ето ги късета, шите старят. Съответно, БТР се измъква без а, повреди, а успява да си извърши ротацията. В общи линии това е, което можем да кажем и третия кадър, който е също от а, това направление. Уникален кадър с а, това как Бъбрите, които са тук за пореден път разрушават а, украински танк. Танк, който е тук, а, украинските формирования се се а, групирали да се изнесат, но това, което се случва, се случва и се случва по-много лош за тях начин, а именно а, струпана техника и бам, чики бум-бам-бам! Бам. А, късмитли са мелчетите, че попадат с а, дрон право в а, зарядите на танка, но а, това е, което можем да покажем а, като кадри от а, това направление. И така а, ротацията, която видяхме, която беше прекратена тази ротация, а, става ето в а, тази област. А, това, което със сигурност можем да кажем с днескашна дата е, че е и тук доста успешна. контр а, провеждат. Сега беше хубаво да се спрат глупостите, но а, няма начин. Така, не знам, а, все още не съм научен да манипулирам тази карта. Така, това, което можем да кажем със сигурност днес, е, че е, тук а, продължават а, разширяването на този а, плац да си го връщат а, руските формирования в общи линии, а, натискат съвсем сериозно. А, продължават да си взимат част от Створомайорския подстъп и най-интересното, което е, продължават а, да избутват а, формированията тук и нагоре и в момента се говори, че едва ли не а, Макариевка, са пъти между Макариевка и ето, тази зона е останала под контрол на ВСУ. Ето тази зона е останала под контрол на ВСУ. Така че, а, в общи линии, това е идеята на руските формирования да разширят плацдарма. А от друга страна, а, малко по-на запад, украинските формирования се опитват да вземат а, днеска и да влезат, ето, опа, а, да вземат и да влезат а, малко по-на юг и да вземат, реално се опитват да вземат, ето този плац. за сега не мога да кажа. Дали е успешно или не. Още не е дошла информация. Утре ще разберем дали е успешна на цялата тази а, битка. По-интересното, е, скъпи приятели, е, че днеска на Огледарско направление а, има артилерийска атака а, по а, позиции на русаците около сладкое И се казва, че 406-та а, бригада а, атакува. Идеята обаче, е интересното в случая, че 406-та бригада по принцип се води челко от Николаев, което още един път показва, че а, украинците са принудени да вкарват резерви в а, фронтовата линия, като днеска дори се съобщава за два хаймерса, че се предвъзжват а, в а, запоръчко направление, защото явно а, нещата не са такива каквито са и тези установки на хаймерсите ще трябва да ги докарат а, от а, Днепропетровска ще и Павлоград, от тук ще ги докарат. А, трябва да ги докарат към Запорожие, за да може с а, тях да се атакуват позициите на Рустаците. Ще видим, ще стане интересно дали ще успеят ростаците да ги а, прихванат И така, продължаваме нагоре. А, с днескаща дата. По-интересни неща. Около Маринка няма да коментираме, Рустата тук се опитват да разширят Плацдарма. Опитват се да, да се вклинат още малко в Авдиевка, но. Няма да го обсъждаме за сега. Не, кой знае колко е значило. За крещивка, продължават тежките боеве. На украинската страна страда изключително много от, а, с тежките поражения тук от жертви. Говори се за над 200 човека за изминалия ден. и -по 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 Преди това пак бяха към 280. Изобщо като цяло, в рамките на една седмица, може би над 1000 човека са изгубили украинските формирования тук. А, идеята е, че това нещо всичко се случва. А заради едно единствено нещо, просто не изгодните позиции, които а, им бяха принудени, а украинците да задържат. Вследствие на това, че пристигат а, въртолети К-52, които започват да работят под та, по, та, този плац и да дават така наречените дежурства. А, сега, много специалисти забелязват, че К-52 работят изключително от комфортно разстояние и че попаденията са 15-12 км. Uh, вчера на един колега му е прав, че удара от ракетата на на К-52 е писал 14 км. Uh, Вихара, ракетата, която изстрелва К-52, беше казана, че е модернизирана до 15 км, но хора предполагат вече, че К-52 uh, оперират именно с uh, тези ракети от uh, 15 км, които дават изключително uh, комфортна далечина и uh, зона, която покриват страшно голям терен. Това си представете в центъра а, с един К52 и а, примерно представете си го да го нарисуваме. Нека ще го нарисуваме тук. О, образно казано. Ако тук имаме един К52 и тук са 15 км, и тук са 15 км, и тук са 15 км, и тук са 15 км. Тоест един К52, който е в центъра, държи а, наистина един кръг с радиус, е с диаметър, който е вече 30 км. Така че наистина много интересна а, част държи от а, фронта един такъв въртолет с едно такова въоръжение. Стратегически много важно се получава а, този въртолет с това въоръжение, аз за това мислих днес да направя материал. Но няма значение, украинските формирования днес тук се опитват да правят опити за атаки. А, за сега неуспешни, остатъците успяват да ги прихванат, спират ги, а, отиваме на север, малко по-на север. А, също а, можем да кажем, че а, активизация. А, а, Тук горе, горе, скъпи приятели, фронта е по съвсем различен начин. Но аз казах, няма да го пипам. В общи линия украинците успяха да вземат ниската част от фронтовата линия и да оставят на рустаците, примерно, високите, подрез... а, високите части. Нещо е такова, успяха да отбият, но високите части от фронтовата линия са под контрол на рустаците. А в общи линии украинците се мъчат а, да, да, из, да изместят а, руската армия. Рустаците, за сметка от това, се ги приветстват с добре дошли и успяват за сега да ги а, отбиват. И а, тук също се стартира процес на утилизация. На копяско направление рустаците се опитват а, с маневрена защита да активизират а, фронтовата линия. Най-интересното, обаче, което се случва, скъпи приятели, е, че рустаците от а, два дни работят изключително усилено по Харковска област с артилерия и генерали. Активизира се, а, няколко квартала се активизират, а, предимно а, тази част на града. И за мен е това, което е истината е, че руснаците със сигурност подлочват штурм за Харков, на който аз съм го, пред, съм го, съм го предположил отдавна. Сега очакваме само а, да се случи. Няколко интересни неща има по това направление. Първо, че са догарли една от най-добрите си артилерийски бригади тук, на територията на Опсия, която е отличник, така да се каже, в, в, в артилерийски а, да, състезания, или не зна какво да и това показва, че наистина направлението е много важно. Второ, чеченците, а, които дойдох тук, Ахмат а, Запад, а, имат за цел да влизат на територията, Тоест и те това го правят, Влизат на територията на Украина и вършат а, диверсантски а, операции, като целта им е да бият а, украински формирования, които са в приграничните райони, и да ги атакуват а, постоянно с а, цел да им отвличат вниманието и да не могат а, да, украинците да създават ударни групировки. Цялата тази работа се прави с една единствена идея. Имате проблем на вашата територия. Решавайте си го, не дайте атакувайте а, мирни а, сгради на нашата територия. Тоест, докато конфликтът продължава да тече тук и в тази зона, руснаците ще са спокойни, че няма да могат а, да атакуват а, зоната, която е вътре на територията а, на а, русия Белгородска област. Така че, а, ще наблюдаваме с интерес а, това ескалиране. Аз съм сигурен, че ще е ескалиране на а, ситуацията. А в общи линии това бяха по-интересните неща от а, фронтовата. От фронтовата линия. А, така, това, което можем да кажем е, че. Така, съжалявам пак, а, така, за, че ми изчезва гласа от време, на време. Това, което можем да кажем е, че днес а казва, че 50% от договорените ядрени бойни глави са вече на територията на Беларус. Това е което а, може да каже Лукшеко, излиза с а, това изявление а, в а, рамките на днешния ден. Иначе, бои, скъпи приятели, днеска е официално и тя подава молбата си а, за присъединяване към. А, за присъединяване към. А, към БРИКС, така че виждате БРИКС става все по-магнетичен за голяма част от а, държавите, които искат, искат, искат да се отърват по един или по друг а, начин от а, западната, как да кажа, а, западното колониално минало. Така че, а, само секунда, ха, ха, ли, а, така, днеска, също така, скъпи приятели, а, не знам дали знаете, днеска е 1 април, ден на сирийската армия, да ги поздравим момчета от а, сирийската армия, те изтърпяха много, много битки преминаха и те, а, и с а, много, а, изключително много а, проблеми се бяха сбускали а, самите момчета, така, Сал Давида! Има един материал, който трябва да го намеря и да го пропусна. Аз днеска съм го пуснал в телеграм канала си. Да, ето това е материала. Reuters прави материал. Ройтерс, Ройтерс, край материал а, с а, момчета а, с а, войници от Весело, които са участвали в атаката на Старомайорски, които разправят а, за какво се е случило. В общи вири, Тоналността на материала е изключително, а, как да кажем, а, uh, изключително uh, почерна за състоянието на украинците. А, uh, наистина, като цяло, украинците uh, както и да е, здрава им гърбина, деца се казва. И така, uh, пак проблеми. Защо проблем? И така, ето ги кадрите на К-52. Едните кадри са от Крещепка, другите кадри са от uh, друго направление. Брендлите в случая Брендли удрят едно от брендли а, в а, другите кадри удрят а, друг а, тип а, техника. А, Тук са а, няколко типа техника. Виждате, изключително, а, точно а, изключително а, прецизен удар и по този начин руснаците укр... провалят а, опитите за всякакъв а, тип а, ротация от страна на украинските формирования. Оказва се, че К-52 в комбинация с модернизираната ракета в Вихър се оказва наистина едно средство, което изключително добре а, пасва на този театър на военни действия, които в момента има на територията на Украина. И така, скъпи приятели, първо, а, това беше за днеска. А, искам да ви кажа на всички вас, които ме гледате, благодаря, че ме подкрепите и наистина я радвам се много, че а, как да кажа, намирате смисъл в това, кое, че, т.е. материалите и това, което правя, наистина ви доставя удоволствие и го харесвате като формат. Така че благодаря ви много за оказаното доверие. Единственото нещо, което мога да ви помоля, не спирайте, канете хора, разпространявайте, добавяйте приятели. А, само това е начина да можем да вървим а, напред заедно. Всичко друго, а, абсолютно е без. Как да се каже, всичко друго, което е, то е вследствие на това, което е сега. А, също така искам да благодаря и на хейтерите, и на троловете, които ме гледате. А, истината е, че вие сте полезни. Няма да ви казвам с какво и как, но вие сте ми полезни и че наистина ми ползвам по предназначение. Хейтвайте е спокойно в коментарите си. А, хейтвайте ме, гледайте ми uh, глупавите клипове, както обичате да се изразявате. Uh, гледайте ги. Вие сте моята сила. Благодарение на вас също успявам да докарам uh, това, което правя до все повече и повече хора. Това е. И така, скъпи приятели, сега желавам хубава спокойна вечер. Живи и здрави до утре. Чао, чао. Радвам се, че бяхме с вас заедно. Чао.